Последна радост. Йордан Йовков, четвърта глава. Но шосето не оставаше празно. Дълго време там още продължаваха разходките си младите хора. Изгрява месецът. Шапки в ръце открили лицата си на топлия вечерник, сбухнала над челата коса с пламнали очи, в които се чупеха червените лъчи на луната. Младите хора слизат по шосето и с пълен глас пеят любовни руски романси. След срещите и разменените погледи през деня, след символичния говор на цветята, забучени на градите им, тая сърцераздирателна музика беше последното и отчаяно средство на техния празничен флирт. Почтените и възрастни хора наедно с семействата си пълнеха в това време зала съединение. Това беше единствената бирария и най-големият театрален салон в града. Многобройните маси са заети до една. Но дълго време още никой с никого не може да се види, защото двете ацетиленови лампи, толкова на мода тогава, бяха спуснати ниско и въпреки усилията на цялата прислуга не можеха да се запалят. Най-после, след като бяха се изредили там всички механици и железари от града, лампите се запалват. Ослепителна светлина залива целия салон, слугите победоносно теглят въжата и капризните светила тържествено, и бавно се издигат над главите на ликуващия народ. Задържаното веселие избухва изведнъж. Поръчки се дават от всички страни. На жените поднасят цвет на лимонада, бира на мъжете, но още при втората чаша те не могат да издържат, намира това питие за безвкусно и блудкаво и след едно малко спречкване жените, които глезено ги заплашват с пръст, почтените съпрузи оставят всяка преструвка, поръчват си люта ракийка, всичкото разнообразие на провинциалното мезе. Жените все още протестират, но скоро и те се съгласяват да заменят цветната лимонада с бира. Веселието става непринудено и живо, висока и забъркана глъчка изпълва салона. По-старите незабелязано се обличат в горещи приперни разговори. Младите пък момичета се усещат по-свободни. И наместо да гледат хрисимо пред себе си, както до сега тетаи, отместят столовете си, че свободно могат да виждат където си искат. Това става почти на всяка маса. Разменят си погледи и усмивки. Удушевлението расте и еднакво от всички се чувства нужда от нещо, което кой знае защо още закъснява. Някои по-нетърпеливи често поглеждат вече към вратата. О, Люцкане, тука, тука, неочаквано извика някой. И силният тоя бас проечава из цели салон като тръба. Всички се обръщат. Влиза Люцкан. Той бърза и високо с двете си ръце издига таблата си препълнена с нови цветя. Светлината на ацетиленовите лампи пада право пред тях и всички тия бели и червени рози, дали, кремови и карамфили, ярко блещят и се усмихват. Пресни, хубави, обвеяни още с руца и нощен хлад. Салонът гръмва от викове шум. Всички викат Люцкана, чукат по масите, махат с ръце. Тука, Люцкане, тука, реве отново гръмоподобния бас. Люцкан се спира и не знае къде по-рано да отиде. Някой стават, ограждат го и почти на сила го повеждат към масите си. Други се мъчат да го върнат и не до там деликатно го търпат за пешовете на редингота му. Люцкана не се сърди, напротив, това голямо внимание към него изваредно го ласкае. И без да е турил капка вино в устата си, всички той е шум, веселие и смях. Изведнъж го опияняват. Той е поет и вдъхновението му иди изведнъж. Никога той не е тъй изобретателен, тъй забавен. Никога не прилага тъй сполучливо своята прочута наука за цветята, както сега. Купуват цветя от всички маси, купуват ги не толкова за самите тях, колкото да се посмеят от сърце, на нечаканите весели фрази, с които Люцкан продава всеки стрък и които напомнят пророческите наричания, когато се вадят пръстени. Роза, говори Люцкан, бяла, любов, която въздиш. Или пък Миникша, жълта Миникша, раздяла, защо съм тъй далеч от тебе? И всички тия добродетелни съпрузи си стинали вече сърца, кое на шега, кое наистина, се трогват, подават си помежду цветя и не без вълнение, повтарят думите на Люцкана. Разчувствува се дори и Кръстан Касапинът. Той става прав, държи в ръката си едър червен цвят и посяга към вярната си съпруга. Флокли,
Пламък, значи, повтаря той думите на Люцкана. И като го затъква в косите на обърканата си жена, той не съвсем нежно добавя: Коря за тебе. Но тая пламена изповед, тъй малко отговаря на истината, че по всички маси наоколо гръмва оглушителен смях. Към младите хора обаче Люцкан е по-внимателен и по-искрен. Той в течение на всички любовни истории с един бърз поглед изведнъж схваща какво е положението. Долавя погледите и усмивките, които се кръстосват. Той е сега при масата на пощенския началник Еранов. Тук е и дъщеря му, хубавичката и черноока Иванка. Люцкан знае, че върху бедното момиче вечно тежи безмилостния терор на майка му. Но сега Иванката и се е поизместил, че може бързо и крадешката да поглежда обожателя си и сконтения секретар на мировия съдия. И докато всички на масата си разменят цветя и се смеят на галантните бележки, които Люцкан нарочно сипе по-щедро, той подава на Иванка страксинята минуга и шепне за сметка на секретари. Те минуга, скрите любов, бъди благоразумна. Бял карамфил, пък, което значи чистота, той подава на Ирина, дъщерята на богатия търговец Драгнев. И това не е случайно. Въпреки явното несъгласие на надменните упорити родители, не е смеше да иска Пантев, петен, но хубав момък, при това изкусен цигуар. И Люцкан, като подава на Ирина белия карамфил, много на място и шепне: Моите чувства са чисти. Но като опитен диригент, Люцкан дава ухо не само на приятните нежни тонове, които издават струните на тия влюбени сърца. Той не само насърчава, не само успокоява и гали, той е способен да направи и строг укор, ако това е потребно. Ето палавата и весела сийка Стефанова, която нарочно любезничи с Бълча Шивача, и то не са друго, а само да подразни изгорника си Дамянов. А на една отдалечена маса той, измаменият любовник, рови с пръсти косите си, пие чаша по диречаша, гледа мрачно пред себе си и пее «Помниш ли, мила?» А след това всички знаеха, щеше да последва истеричен плач. Затова и Люцкан подава на сийка бял нарцис и строго, почти сърдито и шепне: Нарцис, студенина, ти си без сърце. Много скоро тавата на Люцкана се изпраза. Мнозина се сърдят и високо се обясняват с него, че ги е забравил. Люцкан, обажда се презрително гръмоподобния бас. Люцкан гори в червени пламъци. Поема! Това е Въртолума и Вардев, секретар на архиерейското наместничество и първия бас в черковния хор. Той също не е получил цветя и започва да си отмъщава. Цветята на Люцкан, още повече неговите наричания, бяха влели последната и най-силна струя във веселието на зала съединение. Много шишенца с ръки и много бира бяха се измървели, докато се коментираха емблематичните значения на цветята. Натукашният човек никога не губи чувството на мярка. Наближаваше 10 часа, значи време беше се вкъщи. Един след други всички става да си ходят. Толкова с повече, че Кръстан Касапинът беше съвсем пиян, беше станал и се готвеше да дига масата с зъби, докато жена му още с червения флок в косите си, мъчеше се да го вразуми и сърдито го ругаеше. На друга маса пък Рачо Самсарът беше починал съкрушителна филипика против всичко и всички. Люцкан не си отиваше веднага и това беше голяма грешка от негова страна, защото тъкмо по това време влюбените песнопойци по шосето се завръщаха от сентименталните си разходки и нахлуваха в зала съединени, също като хуни. С Люцкана те се отнасяха не съвсем внимателно, тъй като таблата му беше празна и той не можеше да им даде цветя, те го караха кое с молба, кое на сила да им декламира поемата си, закачиха се и се шегуваха най-жестоко. Разгален от голямото внимание, с което преди малко беше окръжен, Люцкан искаше да се държи към младите хора високомерно и гордо, но това вместо да ги укроти, още повече ги настравяваше. Те пошторяваха, дърпаха полите на редингота му, удраха с юмруци бомбето му и го докараха чак до ушите му, или пък просто го тръжкаха в земята, за да видели, както казваха, празник ли утре или делник. Работата стигаше до кавга, от което, разбира се, пострадваше пак Люцкан. Обиден и разплакан, той се изкубваше из ръцете на мъчителите си изпомачкано бомбе и разкъсна редингот, раздвоен отзад като опашката на ластовичка. Люцкан беше сирак и преживяваше при гостилничара дядо Руси, който не го оставаше и през тежките зимни дни, когато търговията с въстъците отиваше все на загуба.
замяна на това Люцкан правеше на старите някои древни услуги и с цветята, останали непродадени в делничен ден, украсяваше масите на гостилницата. Дядо Руси обикновено преглеждаше тефтерите си. Когато Люцкан се завръщаше с един поглед само изпод очилата си, разбираше всичкото нещастие с помбето и редингота. Колко пъти съм ти казвал, кратко говори той, да не се застояваш с уния хаймани. Гостилницата е Митю Караколев, прочут ловец, с който да ставаше дивич на дядо Руси. Митко е добродушен човек, нисък, набит и цял косматката и сава. Природата беше го надарила и със силен глас говореше всякога високо, като че се караше някому, а когато викаше кучето си в гората, чуваше се, тъй поне уверяват, на цели 10 километра. Докато Люцкан разказваше пътилата си, Митю слушаше разсеяно и явно е, че не разбира нищо. Той току-що се завърна от лова си, душата му е пълна с ветрината на полето и очите му още виждат зеленото море на житата. При това той донесъл сега 3 заека, които висят закачени на страна и так му разказваше как ги убил. Остави тия вагабонти, пресича той Люцкан. Слушай какво ще кажа по-нататък. Та връща се онзи митизайк подир него и чакал. Зърна го влезе пак в дирите му. Думам си, търци ти, ама не можеш излага моя чакал. Митю разказал ловджийската си история с най-голямо увлечение. Той не само подробно описал всички перипети, но и някои стени подробно ги възпроизвежда, как стоял, как се приготвил и снишил и в същото време с удивителна прилика имитираше лая на кучето си. Всичките негови нюанси, било когато е далеч, било когато наближава вече заека. И той се забрави на усетно тъй издига гласа си, че стражарят, който наблизо на пост започва да наднича на прозореца, като мисли, че се е случило нещо. Но и Люцка не забравил вече нещастието си. И той дядо Руси усмихнати и прехласнати слушат забавните истории на ловеца.